Уважаеми участници в игрите на българския спортен тотализатор, джакпот от 4 263 000 лева ви очаква в играта 649. В 642 ви очакват 500 000 лева. В играта Тото 2 Зодиак натрупаната сума е 3 160 000 лева. Всеки, който е спечелил, е играл. Гледайте ни в четвъртък, 21 май от 19.15 часа по БНТ 1. Спорт Тото, истинското Тото!